Някога гледали сте от тези Smash or Pass видеа? Не, аз първо ще кажа Total Smash, абсолютно Total Smash. Аз всеки път всички смешнах, между другото. Ама не смешнах. Бехме малки. Не. Училище. Не. Това трябва да го къпна сигурно. Не. Аз лично да. И проблема с тези видеа е, че според мен са едно от най-кринжавите неща, които може да направиш в YouTube. И понеже аз съм кринж, реших, че настъпи време и аз да направя такова видео. Точно така. И ако някой от хората, които спомена в това видео, го види и реално се видим на живо, въобще няма да е някакво, да я знам, странно, няма да е кринжаво, ако съм казал, че ще си навра чурката в тях. Не, брат. И да, общо взето, хората, на които ще казвам Smash or Pass, не са избрани от мен. Помолиха един човек да ми ги прати, да се избере някакви хора и да ми ги прати, така че дори аз още не съм ги видял и ще видим какво ще се случи в това Smash or Pass видео. И по принцип, когато някой прави Smash or Pass видео, винаги казва, че не приемайте нищо на сериозно, всичко е на базик, но въпреки това видеото е ужасяващо кринч. И да, и аз ще ви кажа също, не приемайте нищо на сериозно, но да знаете, че клипът ще е кринч. Така че, да, нека преминаваме към първия човек, който ще смашваме или пасваме. Весел Кастар. Какъв прекрасен старт на видео това. Добре, по принцип искам да кажа някаква шега, окей? Искам да кажа някаква шегичка и да кажа смаш ли това, обаче просто не мога, окей? Просто не мога да кажа смаш. Весел Кастар, казвам пас, брат. Пас. Александър is walking. Александър is walking. Само като видя тоя мустак, брат, и се възбуждаме и така. Ей, така става, окей? Ако разберете за кой говоря. Така става. Значи, смаш. Сашко, говорили сме се, свържи се с мене. Ще се смашни, брат. Симона. Та, Симона. Така и не разбрах. Колко от мен е ли? Или една година по-малко от мен е? Мама е колко от мен е, брат, да я знам. Трудно, брат. Много трудно. Значи, ще извикам, ще направим една реакция, 16 години ще реагират на едикво си. И просто, така зад гърба и ще изсвърля. Ще изсвърля от нас. Така. Защото, не че съм за гледанията, ама искам гледане, окей? PMI. О, това е трудно, брат. Това е много трудно. Всъщност, ще извикам PMI у нас и ще го завържа и ще го карам да ми пее когато се поискам, окей? Не се отчаивам, България е една. Трое не се работя, за да имам пара, за да оцелея някак си на тази земя. Докато хляба е в моята ръка, други обода лежат в мизерия. Не виждаме на къде отиваме от толкова злина, като комари се избиваме. От лош към добро мутирам, с рапа се тренирам и като все още виждам балансирам. От вашите безсмислени коментари хищ не се не видам, защото сам се контролирам. Аз ще ви маркирам и с един бутон от света ми изтривам. Ставете си любимия ви певец и да сте го завързали у вас с вериги. Това е най-великото изживяване. И PMI, помогни ми да се сбъдна тази мечта. Моля ти се, брат. Помогни ми да се сбъдна мечтата. Кристиан Танев. Първо да се нацепи във фитнеса и тогава да знам, че имам силен приятел до мен. Слави от The Clashers. Не знам колко трябва съм извратен, че да имам тя образ в главата ми с мен и Слави, които се появяват в момента. Оплашено ще кажа пас просто. Изабел! О, ами, лесно, брат. Смаш. А чакай, тя има ли си приятел, всъщност? Аз исках да кажа пас, окей, просто обърках думите, обърках значението на думите. Аз не съм много добър в английски. Не исках да кажа пас смаш. Тоест, не исках да кажа. Не исках да кажа смаш, исках да кажа пас. Окей, аз просто обърках значението на думите. Аз се извинявам за причината неудобство. Моля те, не ме бий. Цуро! Цуро, брат. Цуро. Много ясно, че смаш. Да имам приятел с хубаво чувство за хумор. Това си е като сбъдната мечта. Така че, Цуро, обажи се. Това е толкова кринж, брат. Защо правя това видео? No thanks. Ако кажа смаш, има вероятност No thanks да ме взима на всичките пътувания, на които ходи. Което ще е страхотно.
понеже приятелям ще ме развежда из чужбина, ще виждам нови култури, така че ще кажа смаш. Знам, че звуча като кучка, която просто иска Nothing заради известността му и местата, на които ходи, но, но не е така, аз обичам Nothing, брат. Гледам ти почти всяко видео, брат, обичам те. Защо правя това видео, брат? Защо правя тъпто видео, брат? Да, да, това е кринч, хей. Фак. Християна от IDBG. По-скоро ще направя някоя друга класация с Християна. Ще намажа гренанината и ще й забия ножа в гърба. Да, аз съм от тези момчета, окей? Аз съм от тези момчета. Значи, Вайло, брат, просто искам Християна за няколко класацийки и това е, ще я върна. Няма смаш, обаче няма и пас, има бутон на класация и гледания. И да. Значи, Вайло, спокойно, спокойно. Дишай, дишай, издишай, дишай, издишай. Ghost Round! Е, мечто е наскоро стана на 18, брата, и че ще ме разкарва с колата. Така че, смаш, брат, смаш, смаш. Necrolite. Пас. Чочо, разкарай се. Пас. Румбата. Румба, какво стана? Румба, какво стана, бе, брат? So, на видеото ми за Свети Валентин ти казах да се свържеш с мен. Признах си чувствата си към теб. А ти все още нищо, брат. По принцип казвам смаш, обаче румбата нещо не ще. Не знам защо. Аз си излях чувствата си просто към него и нищо, никакъв фидбек, човек. Аз съм просто тъжен. Може да казвам смаш на останалите, но всъщност този, който обичам истински, си ти, Румба. Така че, Румба, моля те, обичам те. Since TV. Казах да само български. Казах да са само български. Ако не знаете кой е Since TV, това е канала на Johnny Sins. Ако не знаете кой е Johnny Sins, се разберете сами. Но по принцип гледал съм някои от видеята му. Така че изглежда добър човек. Така че Джони, плюс това ми изглежда, че си професионалист в леглото. Така че казвам смаш, окей? Okay? Казвам смаш. Не, бам се. Казвам пас. За всички, които гледате, да знаете, казвам пас. Всъщност, Джони, казвам смаш. Така че свърши се с мен, окей? Okay? Ще се смашваме. Коце Дянков! Оу! Оу, Коце! О, Коце, не знаеш какво съм ти подготвил, брат. Просто е така. Не, щях да описам едни картини, обаче не мога. Коце, брат, просто гледай да не ми попадаш пред очите, защото ако паднеш, брат, лошо се пише, окей? Пишете са много лошо. Мисъл, помните ли когато ви казах за PMI, представете си, че да имате любимия си изпълнител, вързан на вириги, у вас за VP. Е, представете си, за мен това пък ще е да се смашна с любимия ми ютубър, брат. Коце, ти си любимия ми ютубър, така че бих се радвал да се смашнем, окей? Бих се радвал да имаме един хубав смаш, една хубава вечер заедно. Ще сипя винце, ще си пиним винце малко, брат. Просто, моля те. И ако Румбата приемеш, направим аз, ти и Румбата нещо заедно. Окей? Okay? Да, това видео си нямам представа, що го направих. Просто гледах някои смаш турбаз видеа на български, които реших, че въобще не са крич, брат. И реших аз да направя на такова видео. И не знам как го правят. Тия, които правят смаш турбаз видеа, са герои, брат. Те са някакви, те не са хора. Как прави тия видеа? Аз го правя на ебавка тук. И се приплутиха и тук мириш на мърша около мене. И да, ако някой ми каже, че съм мърша, брат, много забавен, съм убийце. И те ги правят на сериозно, брат, и си ги казват най-спокойно. Как го правите? Как го правите, брат? Това е next level cringe, това видео. Маразя тия видео. Така че, хора, това е. Вие бихте ли ме смашнали или бихте ме паснали? Моля ви, отговорете на въпроса ето тук. Също ви съветвам, ей тук, ей то клип да го смашните, май така, хубаво да смашните клипа, а отдолу да смашните този subscribe бутон. И да, не пасвайте абсолютно нищо, и на този клип смажете смаш бутона. Единственото, което да трябва паснете е дислайк бутона, окей? Okay? Имам чувство, че ми се преебава гласа. Така че, хора, ще се смашнем следващия път. Сванахте ли шегата? Защото това е смаш в рапазвето и вместо да се видим следващия път, казах се смашнем следващия път, а?